Господин Борисов, Денков заяви, че след ротацията ГЕРБ ще остане с същия брой министри, както и сега. Как да разчитаме това? Какво означава? Аз не знам дали на птици и събета непрекъснато ще го гледам, но аз всеки ден разбирам от тях, че трябва да мълчиме, че трябва да оставим Денков и Кобил да направят оценка на министрите, да ни предложат това, което парламента би трябвало да гласува, ако евентуално има ротация. А в същото време те не слизат от студията от интервюта. Просто не мога да разбера кой от двете трябва да спазвам. Освен това, в тези изказвания аз виждам откровенни, нека ви кажем, неистини. Опити да си създават ребрандиране на имиджа, който имаха, като някакви антикорупционери. Аз искам да напомня, и такива скандали, каквито имаше през последните месеци, при тях най-малкото им мотива такъв образ. За изказването на... Спортно министерство, десетки хиляди лева рушвети. Колегата Денков казва, с глобката дори малко ни стеснява възможността. Да, стеснява ви възможността, защото вместо десетки хиляди лева рушвети, щяха да са стотици хиляди. В министерството на електронното управление няма да са 5-600 милиона, ще да са няколко милиарда, най-вероятно. Ако това, че ние сме спрели тези неща, е някакво стесняване, аз така го разбрах. И затова език мой, враг мой. Когато те попитат за Северна Македония и ти се объркаш като пиленце в кълчища и трябва външния министър ти оправя нещата, защото какъв по-естествен въпрос, когато са двама външни министри и премьер за Северна Македония, за Албания и да отговориш така, както всеки може, който е работил по темата, да отговори. Ние не сме виновни за това. Не само тези скандали. Аз пак искам да кажа. Факт е, че през тези близо две години милиарди отидоха за Путин от Лукойл. Милиарди. Левчето, което крадоха от вашите джове, е факт. Заради това те искаха да си подават оставка. Вие, част от вас, обслужвахте тази теза, че видите ли, ако се спре дерогацията и че нямало да може рафинерията да работи с неруски петрол, че цените на горивата ще ли отидат къде ли то бяха с дерогация. И какви ли не апокалиптични сценари. Оказва се, че нито цените се дигнаха, рафинерията в момента работи с 100% неруски петрол. И аз вчера на обяда, който имах, разказах на колегите. В момента тази диверсификация, ето, да направят, да отидат да разрежат една тръба, където искат и да видят, че България в момента се харчи само руски газ. Където искат. Но как ще го познаете? Моля? На кои колеги сте го разказали? На които е трябвало. Изгубено ли е доверието между Кирил, така, Петков и вас? Така че, в същото време, да приказваш, че ти си единствени, ми ние изпратихме решенията за които имаме за правилата за компи, Мария Габриел ги изпрати, чакаме да се върнат. И вчера разбирам, пак от трибунка, Найо, пак от трибунка разбирам, че видите ли, ще обвързат компи с незаконни строежи. Ма няма, бе, вие разбрахте, че ви казах, ние, ГЕРБ, няма да подкрепиме никога такова решение в парламента. И абсолютно правилно го изтеглихте в Министерски съвет, защото ако беше влязло тук, ние ще го блокираме. И вие не само, че го изтегляте, бламирате си министъра, а излизате на трибунка да се похвалите. Все едно на нас ли дреме на шапката. Факт е, че българите за тези три години нямат едно нещо построено. Даже и днес щехте да пуснете това, което построихме. Ма не можахте го боядишите и да му сложите мантинелите. И ако го пуснете, ще за един месец и ще го спрете за моста. Си разбирате ли? И литнахте по студията по твое указание, Найо, да обяснявате колко сте готини, а едва ли не ГЕРБ ви пречи. Няма такова нещо. ГЕРБ отговаря
за външно министерство сега. Ако има корупция там, носим отговорност. Всички ресурсни министерства са ваши. Всички. И последните 3 години са били ваши. А корупция има там, където са ресурсите. ГЕРБ няма нищо там. Какво сме съгласували, казал Денко с Мария. Те предлагаха имена и ние просто за да върват се съгласявахме с тях. Те си назначаваха замминистри. На вътрешните работи имахме един замминистр. Вие го уволнихте. Без да ме питате. Без нищо. Факт ли е? Държавата от най-о ли се управлява? Господин Борисов, така, за скрининга. За скрининга. Как се опитвате да си го препишете на вас? А ние говорихме с Кирил, че ще го направиме. Но гледам, че сега е минал на първо четене. Мина, но той пред партньорите иска да го изкара негово само решение едва ли не. Няма да го допусне. Защото ние го говорихме, разбрахме се, дадохме си дума, ще го направим на второ четене. Що го правите? Какво точно сте се разбрали? Ще поискате да се случи, кажете. Какво точно сте се разбрали? Най-ела тук господин Борисов да отговаря. Какво сте се разбрали за скрининга? Не говорите с господин Кирил Петков. Защото всичко това, което говорихме, след това го чувам от студията. Аз не искам, Най-ел е публичен човек. Public relation. И когато си говоря с него и вас, това е публично, открито и честно. А като си говорим за студията, как ще коментирате една изказа на този ден, че големия успех, който са постигнали партньорите ви, е, че бившето задкулисие вече е на първия ред. Всички сме на първия ред, каза господин Петков. Ими да, и аз и той сме там. Така, няма вече задкулисие, няма църкви, няма манастири, няма, всичко е прозрачно, ясно и точно. Щом така е казал. Да, действително, вече няма задкулисие. Вчера цял ден бяха, само че в друг кабинет, не при мен. В кой кабинет? Чували ви обаче, сегодня да изглежда това? И прав е, точно така е, няма зад кулисия сега. Всичко е зад вас, на Най-о му казвам това, което сме се договорили, той слуша, сега ще го предаде и си говориме през Най-о. Вместо да не се на първия ред, вече не е зад кулисия. Господин Борисов, след тези... Кулисията на първия ред вече не е зад кулисия. А аз какво е зад кулисия? Е така, разчитам, казвам... Той призналте, че има среща в манастир. Да, бе, говоря си за молове, говоря си за магазини, може да сладкарници, в хотели, в лобита, в... Няма, ние се срещаме и говориме публично тук. Господин Борисов, след тези... Последните месеци толкова скандали се развиха. Госпожа Арнолова забрани на всички от ГЕРБ да се явяват 15 дена, мълчахме, само да не ни... обвинат, че ние сме тези, които всъщност те с приятелски окън се отстреляха вътре. След тези обвинения, оставките в съдебната система, господин Борисов, как ще ги тълкувате? След тези обвинения между партиите на неговите връзки с САЩ, Денко ви обвинява, че пречихте на неговите контакти с Америка. Така ме обвиня. Така каза Бойко Борисов, пречи на моите контакти с САЩ. Перефразирам. Еми, аз пак ще кажа, че език мой, враг мой. Министрите на академик Денко са вече 10 дни в Америка. 10 дни. Представете ли с какви командировки? Кой му пречи? С кое му пречи? На кое му пречи? Еми, като най-външен министър явно се предоставя, че няма да има контакт. Вижте, в дипломацията опитът има много голямо значение. Дори да си на даден пост, ако някой си мисли, че сядаш на телефончето и почваш да си звъниш на който си искаш, и той ти вдига и почваш му обясняваш който си искаш, това не работи така системата. Заявява се разговор, дават се темите. Колегите, които и да са те, се подготвят за този разговор. Тогава се осъществява. Ако е нещо много важно, идва външния министър в България или идва премиера им тук, на всички държави, които виждате в момента, дойдоха външните министри, са по теми важни за техните държави. И с това си идване, те поставят важните теми. И обратно. То не е така, както си мислиш, защото съм външен министър, искам да говоря с един кой си. Не, няма ти ядат разговор. Ще ядат, когато ги убедиш, че трябва да говориш. След това... Бихте ли коментирали ветото? Как ще гласува ГЕРБ и с какви мотиви? Защо се налага нова поправка? Аз единствено, което съм направил чрез колегите, които са в правна комисия,
е да си дадем 5 дни, за да можем внимателно всеки един текст да се разгледа, ако трябва да се поправи, за да мине на второ четене след това вече с поправени текстове. Президентът вчера пита, че е вътрешния министър. Какво? Вчера президента попита, че е вътрешния министър. Всеки се отрича от него, вие какво казвате? Кърнеско няма. А кой е на... чие е на електронното управление? Или чие е на спорта, където ги фанаха с маса пари? Там е ясно, като, като ги... Е, вътрешния министър е министър на България. Аз не съм преговарял с него за министър. Преговаря господин Петков. Това, че ние почваме в работата си, го подкрепихме много, в Шенген, в това, което правих, особено за границата, и той не се е съгласил, доколкото разбирам, да смени поголовно всичко, както искал господин Петков, той вика, ние, той е на ГЕРБ. Добре, той не е на ГЕРБ, той е на България. Ние, за разлика от колегата Денков, не считаме, че министрите са партийни, че квоти и каквото и да било, трябва да изпълняват на някоя партия повелите. Те са някакви, докато парламента не ги излъчи, тогава стават министри на цяла България. Точка. Господин След като... Господин Борисов, аз вчера много се очудих с госпожа Нинова, искаш, ама и слушва. Една от малките групи иска и слушва най-голямата, но като председател на външната комисия. И ги гледах как си шушукат Найо. След като Кирил Петков е председател на комисията за Шенген, тя не искат, поне да ни беха служили двамата да ни слушат. Много сте близки с БСП вече, прави впечатление. Като много сте близки. Кажи им, ние с Възраждане никога няма да направим нито коалиция, нито съвместно управление, както вие във Варна. Въпреки че журналисти не искат това да го пишат, а гледах по една телевизия как някакъв наш представител бил преди време с някакъв от Възраждане или обратното. Беше едно такова, измислихте някаква като връзка. Във Варна вие работите с Възраждане за избор и на общински съвет, и на всичко. Ние с Възраждане няма да работим. Аз уважавам този противник, защото той е силен противник. Но вие си шушукате непрекъснато с БСП, заради които нито дадохте оръжие до Украина, нито приехте каквито и да е закони, защото просто госпожа Нинова беше ваша вицепремиерка. И вчера иска мен да изслушвам, иска премиера си Кирил Петков. Що? Той е точно на създадената специално комисия за Шенген и Еврозоната. Що така? Поредица за... Не знаеш, и аз не знам. Поредица за законопроекта ли?